Това е една история за Българската банка за развитие. Питате се, какво прави Българската банка за развитие различна от всяка друга банка? Ето какво. По замисъл, всяка банка за развитие трябва да финансира малкият и среден бизнес, за да насърчава неговото развитие. Докато търговските банки търсят висока възвръщаемост за своите кредити и тежки обезпечения, Българската банка за развитие е държавна банка, която би трябвало да предлага по-гъвкави условия на малкият бизнес, за да му помага да расте. Не и в България. У нас Българската банка за развитие традиционно е касичка на олигарсите, която до лятото на 2021 година раздаваше огромни кредити на съмнителни преференциални условия, само на големи бизнеси, близки до определени кръгове. Всъщност, в периода 2017-2021 година Българската банка за развитие успява да отпусне огромни кредити на фирми, свързани с лица като държавното предприятие Делян Пеевски, Евелин Банев Брендо и Румен Гайтански Вълка. Какво лошо има в това, сигурно се питате? Две неща. Когато целият ресурс на банката е концентриран в 8 фирми, малкият и среден бизнес няма достъп до финансиране. А той е нужен именно на растящите компании, които другите банки обикновено трудно предоставят. И второ, някои от тези небивали кредити са се давали на фирми, за които от самото начало е било видно, че едва ли някога ще могат да ги върнат. Тоест, държавните пари се крадат от богатите, вместо да отиват за работещите. И точно такава е историята, която ще ви разкажем. През 2019 година Roadway Constructions получава най-големият заем в историята на Българската банка за развитие от 150 милиона лева, за да купи малка пътностроителна фирма на име Пътстрой Инженеринг. Отново напомняме, че целта на Българската банка за развитие по закон е да подкрепя малки и средни компании в развитието им, а не да финансира сливания и придобивания за стотици милиони. Така се оформя по-голям проблем. Годишните обороти на малката кърджалийска фирма Пътстрой Инженеринг от село Груево с нейните 14,6 милиона лева приходи и 222 хиляди лева печалба за 2019 година не предполагат стойността и да е 150 милиона лева. Roadway Constructions от своя страна разполага с скромни активи и почти никакви обезпечения на кредита. Още тогава е ясно, че парите няма как да бъдат върнати. По-интересното е, че за целият срок на кредита Roadway е длъжно да плаща редовно само лихвите по него, а главницата дължи накрая през 2029 година. Вие кога последно получихте толкова добра сделка от банка? Къде са отишли 150 милиона лева? Схемата е следната. Предишният собственик на Пътстрой Инженеринг е Биомайнинг, голяма компания официално собственост на Румен Гайтански Вълка. Roadway плаща 150 милиона на Биомайнинг, когато прехвърля собствеността върху Пътстрой Инженеринг. Без изненада, след като получава кредит от Българската банка за развитие от 150 милиона лева за да купи Пътстрой Инженеринг, Roadway Constructions влиза в несъстоятелност и не може да си обслужи кредита. Тогава идва адвоката пътищар Иван Георгиев и се здобива с Пътстрой Инженеринг през покупката на Roadway Constructions за 100 лева. Roadway почти няма активи и Българската банка за развитие няма как да си събере парите по необосновано големият кредит обратно. Ще си получи ли Българската банка за развитие обратно парите за кредита? Едва ли. Ще бъде ли разследван случаят от прокуратурата? Съмняваме се. Ще има ли виновен и подсъдим за кражбата? Малко е вероятно. Подобряване работата на Българската банка за развитие или връщане на порочните схеми, за които ви разказахме? Какво се готви в Българската банка за развитие? Предстои да видим.